Благодаря от Исмаил Кобрата, чичето на зетя, 100 лева. Живи и здрави да сте, цялото семейство. Да, само две лели, името си кажи. От Атието, по-голямата леля на зетя, от Блъсково, 100 лева. Същите хора да останат. Музиката е същата. Продължава. Мерците си карат, тарихатите си мазат, любоварите. Мерците си карат, оригиналните се мазат, бизнесмените. Благодаря. От Сергото, от Блъсково, в Гърция се намира момчето. 100 лева, близък на зетя, приятели. Жив и здрав да бъде, няма как да присъства на сватбата. 100 лева е изпратил. Един поздрав, кратичък за Серго. Благодаря на хората от Блъсково, на Чичото, на двете лели, на Серго. Заповядайте, аз ви чакам. От Биржо, от Блъсково, всичките го знаят. 100 лева. Жив и здрав бъде и Биржо. Музика за Биржо. Благодаря. От Севинч, от Блъсково, братовчетка на зетя, 100 лева. Музика ли продължава? Евро. 50 евро от Серго, от Провадия, братовчета на младоженица. Музика за братовчетката и за братовчета. За Севинч и за Серго. Благодаря на оркестъра, благодаря и на Серго и на Севинч. Живи и здрави да са. От братовчеда на момичето Асан от Снежина, 50 лева. Жив и здрав да бъде, той и семейството му. От братовчеда Шабан от Снежина, братовчет на Болката, 50 лева. Жив и здрав. Добър вечер. Този вечер много са изнервите с хората. Изобщо не съм нервен, много съм успокоен. 2 лева за тебе. 2 лева за мене. 2 лева за асистент. Даже ще ти се усмихна. 2 лева за прекрасната асистентка. 2 лева за оператора. 2 лева за видеооператора. 2 лева за Шумен. 2 лева за Шумен. За оркестъра на Шумен. Най-добрият. Дето пее оркестъра обзор Провадия Варна. Абсолютно. И 2 лева от семейството на Имиш. От колежката на Имиш Бедихата. От колежката на Имиш Бедихата. 20, 40, 60, 80, 100. Една китара.
от село Снежина 50 лева. Жива и здрава да бъде. Що си от Провадия, бе? Не си ли от Снежина? От Провадия. От Рамадан, от Провадия, 150 лева. Да са живи и здрави по желанието му. Всички следници и неофициална покана на твоя дядо Ваяне и баща ми да излязат на Алая. Сега, всички снеженци да излязат на Алая. Освен това, има официална покана към неговия баща, Салим, и моя... Към твоя баща, Салим, и моя дядо Ахмед да излязат тук на Алая. Специална покана, музика каква да бъде за тях? Китара! Китара! Благодаря на Рамадан. Да продължава кючека, същите хора. Същите хора да останат, със същия кючек ще продължат. Плюс Златина и Провадия. Златина, да. Златина и Присъства, Провадия. че златенци нещо са разсърдили. От братовчеда Мустафата на... Братовчеда на момичето Мустафата 150 лева. Златина също да излезе тук. Същата музика, със същите хора. Кучека продължава. Благодарим на братовчеда. Същите хора, момент, същите хора да останат. От кого? Снежина, един там. От Снежина, от един там, от Исов, от Снежина. 150 лева. Същите хора. Дъщеря му с мъжа си да излезе на... И шишото. Шишото да излезе, същата музика, колега, китара. Снеженци. Карадано Алиш Костар, Елинев, сал съм, варал съм. От Снежина, от Алишкото, 50 лева. От Гагарин, от Снежина, 50 лева. От Слатото, на моя дядо Слатото, 50 лева. Жив и здрав да бъде. Здрасти, кмете, добре дошъл. От кмета на село Каспичан, Аспарух, подарява на младоженците 100 лева. На Алиджан, на Алиджанското.
Аспарух не е можал да отиде на абитуриентската на сина на баджанака си, Алиджан, да дойде да си вземе подаръка 50 лева. На Алиджан. От комшията на Салим, Гюрджан, 70 лева. Да излезат булката и зетя, Салим с жената и моето семейство. Семейството му, булката и зетя, Салим с жена си. Мастър. Благодаря. От колкото от Друмево, същите хора да останат. 50 лева. Колеги, музика. От Мартинелито, музиканта, 50 лева. Същите хора. Колега, един бърз чек. Благодаря. Пак същите хора да останат. От Гюнер, комшията. 60 лева. Жив и здрав. От Нахан с сина от Друмево от Айдън, 50 лева, жив и здрав. Бързо овертура. Благодаря. Сега тези хора чакат.
От Мустафата от Провадия 50 лева. От Ченай от Провадия, приятелка на булката, 100 лева. Чакай малко, къде отидаха двете дами? Минете напред. Колега, музиката. За двете жени.